Здравейте, хора! Както ви казах, че всяка година на Коледа имаме пазар, пазар имаме. Пазар и този пазар се състои от сувенири, от рисунки, от картички и от направени неща. Купени. И аз реших да направя, защото госпожата каза, че тази звезда не става за нещо, така че реших да направя. Той Гошко си направи. Сега първо моето. 3, 2, 1. Това си направих. Ето. Това е с гирлянди. Ето, снежен човек, много яко. Това не е с гирлянди, с... как се казваше? Забравих. Как се казваше? Да. Много е хубаво. Ето, това е моето. И оценете колко ми давате. Това е моето. И това е вече на Георги, на брат ми де. Ето го. Шейна на дядо Коледа. Ето, много е хубава и чай също. Ето, и видяли, вижте, той е тук. Ето, много са хубави. Пишете на него колко ми давате. И между другото, мога вървете комплекс. Аз като гледам. Ето. Много са хубави. Искам да оцените тези хубави неща в коментарите. И ако съберем 100 000 лайка за тези неща, просто всеки път ще няма да ви кажа пастиканичка. Добре. И да. И утре ще дам на господата. Ще ги дам. И добре. Айде, чао. Чао, котенца. Не забравяйте в коментарите.